Какво ще стане? Стани друга гаман. Голям? Ядеш какво ще стане сега? Има гаман нос. Голям нос има. Гаман нос има. Какво направиха, мамо? Няма. Какво няма? Няма нос. Няма нос? Кики има. Кики. Ръчички? А? Ръчички. А? Ръчички, мамо. Ръчички. Кака има баба? Крака има, баба Меца. Бот прави каката. Какво прави? Бот. Боц на краката. Бот па каката. Падна баба. Падна ли, мамо? Падна. Пука са. Кое се спука? Баба пука. Какво прави метлата, мамо? Би патата. Би метлата. Би. Паката би. Метлата би Маша. Мама са би. Ати. Зайци. Агата на сагама. Агата ни ga нанго. Какво ще стане? Нанго. Какво много? Нанго латита. Много зайчета. Нанго латита. Много зайчета станаха, мамо. Да. Страх? Да. Кой го е страх? Какво става, мамо? Много зайчета. Ага тутиката. В кутийката. Тапико. На топличко. Тапико. Няма ити. Няма вече. Уши. Свърши. Уши нанго. Свършиха много зайчета. Ага доди антитата. Сега ще дойдат зайчетата. Ага доди антитата. Няма ги. Ага тани друга топка. Ага тани гама друга топка. Какво справят сега? А? Какво? Къде пада, баба Меца? Монанта. Идат. Кой идва? Ида нангото. Какво многото? Ида нанглата. Много зайчета.